Бита ми е заек, аз съм пантера, добре дошли в лошата хип-хоп сфера. Това, което казвам със сигурност, че преди едно си не треперя. Това е лоша стил, записвам вкъщи, време ми къде записвате. Важно, че записвате шитови, бързо натискам стопа, защото ми писвате. Инструментал се прави за 16 минути с тия цигари, а MC-то е непобедимо, защото не е тъп от тъпанари. Сърцата са подредени различни инвентари и даже да се изахам с вашите пози са в по-голяма степен гюсари. Мечтата ми е да остана андерграунда, ти репеш лайна в дискотека, но не знаеш, че големия път остава в страни, а доклада не се стига по тази пътека. Аз отварям стая и казвам това сега, когато ме слушаш. Как се чувстваш? Дали в мисълта си допускаш възможността да съм по-добра от теб дори за секунда? Твоето време изтече, на твоето място изпълзява болече. То отвори уста и каза сега, когато ме слушаш. Как се чувстваш? Дали в мисълта си допускаш възможността от теб да съм по-добра или да се почувстваш победен? За теб е недопустимо. Приеми нещата такива каквито са. За мен си просто едно бълче победимо. Приеми го. Всяка моя дума ти дава знак. Факта си е факт. Приеми, че ще те блъскам пак и пак. Кой си ти? Кой ми кажеш? Дори шибания ритъм не спазваш. Не приемам думите ти. Ти ли си тръгнал да ме наказваш? Кой говори? По болечето микрофона се бори. Микрофона на оня, който път на стики инстрект ще да стори. Мисълта ми е такава. Не всеки за римуване става. Най-смешното е, що дет не става, с това прекалява. Моя път, неговия път, нашия път, той райски път. Ела в домът на лош да видиш как ти се бе газът. Моя път, неговия път, нашия път, той райски път. Ела в домът на лош да видиш как си правим звукът. Респромите кънтят, китари звъздят, съседи почат, защото по цяла нощ от нас и този звук не могат да спят. Мечтата ми е да остана андерграунд и да лайш в дискотека, но не знаеш, че големия път остава страни, а доклада не се стига по тази пътека. Ето тази пътека. Аз съм учаен в системата в българската хип-хоп култура. За да не кажа за кура, може да ме знаете за патлака заедно с кобура. Няколко са групите, които оценявам. Другите не съм ги чула, защото са андерграунд, защото са там ги уважавам. А сега, вече готови ли си да чуете песента? Може да не е желанието от вас качество, но е 100 пъти по-добра от вашата война. Ако ние сме изображени душа на тази стена, вие сте тафета. А любимата ми група Ракнофобик записват още на касета. Но те са истински, независими, MC-тата са им непобедими. За тях се покланят дълбоко от ми средния пръст земими. Защото тук, във всеки изтек, всички сме равни, а с вашата иерархия в системата сте ми просто забавни. Мечта ми е да остана андерграунда, ти репеш лайна в дискотека, но не знаеш, че големия път остава в страни, а доклада не се стига по тази пътека. По тази пътека.